Народното събрание избра председателят на НФСБ и народен представител Валери Симеонов за ръководител на парламентарната делегация на Централноевропейската инициатива. Промяната се наложи заради напускането на групата на Обединени патриоти в парламента от страна на четиримата останали депутати от Атака. Валери Симеонов заяви, че работата в тази делегация е позната за него, защото като вице-премьер той е общувал с представители на властта от страните в Централна Европа. Аз съм благодарен за номинацията от Народното събрание. От една страна, от друга страна, това за мен е въобще не е позната материя, тъй като в качеството си на вице-премьер имах многократни контакти с ръководството на Унгария, с личност господин Орбан, с Петер Сиарто, външния министър. И също така имахме контакти с ръководството на Полша в лицето на вице-премьерите и на редица министри, на форума в Кривница Здруй, където се прави ежегоден икономически форум, а и отделно председателство, когато имаше, също имахме контакти с доста представители на централноевропейски държави. С оглавяването на централноевропейската делегация Валери Симеонов ще продължава да следва принципите на партия на ФСБ, като се бори и защитава интересите на България. Тази комисия е важна до толкова, доколкото ще помогне за формирането на една обща политика, която е близка до тази на Вишеградската четворка, със съобразяване на интересите на България. Установяването на тези контакти аз виждам като перспектива за едно бъдещо ориентиране на България малко по-категорично към държавите, които са от нашия регион и отстояването на така регионалните интереси в Европейския съюз, защото виждате какво става с пакета мобилност, нещата не се развиват добре, едни са интересите на западноевропейските държави, друго са на централноевропейските, трето са на източноевропейските държави, така че имам работа. Аз мисля, че моето присъствие в тази комисия и то като председател всъщност ще бъде продължението на работата, която съм вършил и до момента. Народният представител от Националния фронт за спасение на България Йордан Апостолов също бе избран за член на делегация в Народното събрание в Парламентарната асамблея на франкофонията.